Писаров, номер 9 Методи Костов, номер 73. Удар на Курдов и не лош изпълнение на фаул на Курдов в тази 16-та минута. Добре, технично отиграване Искрен Писаров и какъв пропуск в тази Курдов. Той добре, удар и спасяване на Десполов след този пропуск на Руслан Иванов. Герман Петров към Йоан Маринов. Добре си спира Маринов, удар на Маринов. Ето едно красиво изпълнение, може би първото в матча. Топка към Методи Костов. Методи Костов какво ще направи? И пропуск или поската. Нарушение. И след това фаул на Георги Младенов. Картона ще бъде за Младенов, тъй като и двамата с Курдов извършиха доста груби фаулове. Първо Атанас Курдов, а след това и Георги Младенов вече при сигнал. По жълт картон, първи в срещата. Един за Курдов, един за Георги Младенов. Да, сега добра атака на Стефанов, удар и 1-0 за състава на ЦСКА 1948 в 45-та минута пада този гол. Пълен екстаз тук за феновете и щаба на ЦСКА 1948. След като Литекс имаше по-добрите положения през това първо полувреме, при първата по-добра възможност Калоян Стефанов бележи във вратата на Диан Вълков за 1-0. Минута е 45-та. Факли полетяха към терена, наистина гол в фаул. Удара на Курдов, Десполов и спасяване на Десполов за втори път. Десполов спасява своят отбор и ЦСКА 1948 се оттегля на почивката с гол предина срещу този на Литекс. Някакво звучно изпълнение. Да, удар, рикошет и разпълнение за Курдов от ясно. Подаване на Курдов и какъв пропуск. Но пък има за какво. 48 може да използва бързи свободи с Спасов. Спасов. Удар на Спасов и 2-0. 2-0 за ЦСКА 1948. Спас Спасов изключително така със самочувствие изигра тази ситуация. Премина през един защитник и Беле, вместо да подаде към двамата си свободни съотборници, той се слева крак. Бруни за вратаря Диан Вълков за втори път. Курдов задържан беше. Няма засада тук. Методи Костов. Удар на Костов и 2-1. Литекс намалява резултата в... Да видим дали ЦСКА 1948 ще издържи още пата на Стоян Десполов. И жълт картон за Десполов заради баване на играта. И червен картон, да. Десполов изглежда имал жълт картон при един от фаловете и тук втори жълт картон. За бавене на играта Стоян Десполов получава втори жълт картон, съответно червен картон. Наистина абсолютно комична ситуация. Тук не можах да разберат чак да изгони вратаря за забавяне на времето. Главният съдия наистина пообърка тази среща. Най-добрият футболист на ЦСКА 1948 Стоян Десполов. Кръстев и нарушение на вратата. Стоян Десполов го няма. Подаване. Желязков чисти в корнер. И вратаря Диан Вълков ще се включи при... Ето го подаването.
И няма гол, аут. Ето го и последния съдийски сигнал. ЦСКА 1948 се класира за финала за купата на аматьорската лига. След победа драматична с 2-1 над състава на Литекс. Ето го и Стоян Десполов, най-добрият футболист на червените, който извади толкова много положения. След това и Атанас Кръстев застана на вратата. Наистина драматичен развой на този сблъсък в аматьорската лига. Двамата наставници Валентин Илиев и Живко Желев се поздравиха. Определено мога да кажа, че през второто по време се получи матч и наистина изненада ЦСКА.